За живота на артиста. Кажи за живота. Живота Истината. на артиста, да ви кажа честно, е... Сега да кажем малко за себе си. Аз съм... Здравейте, аз съм Осман Юсейнов. Живея и творя в град Пловдив, България. Занимавам се с различни дейности. Почнах търговия, бизнес, се стигне до изкуство, инсталации. По кой проект работиш в момента? Работя по проекта Reconnect на Сдружение Изкуство днес. Добре, да, кажи го грешно и ние ще коригираме отстрани само войсно. Urban Mythology. Urban Mythology. Къде? Заповядайте на 2 август на Къде? Urban Mythology в Градска художествена галерия, град Пловдив.